Я те палим. Това съм аз. Остава се цел. Ста! Намерих нож. Не ме удриш, бе, гей. Не ме удри, бе, тапако. Имам ли ти Кой демидж? това, бе? Кой това, бе? Това Ланда, бе. Ланда, я ти ръгна една в главата, бе. Взех ли ти хилт? Да. Супер. Абе, на вас? Окей, оправи се. Чакай само си увелича брайтнеса на играта. О, да, яс. Малко да читнем. Яс. Яре да отварям. Ай, ким си ти, бе? Как мога да си изключа флашлайта? Айде, фу. Маре това да пукне, бе, брат. Треснах му. Цецо? Мите, къде си? Как мога да си Мите, увелича брайт? мъртви сме, брат, мъртви сме като. Нямам идея. Аз те бегам, ай, чао, Мите. Чай да намаля оръжие. Беги тук, мен. Беги, затваря тази врата, ай! Мат, Митко е тъп. Аз си увеличих брайтнеса. Къде си, Цецо? Много. Яни. Цецо. Чай, ела насам, Яни. Какво мислиш зомбите, бе, брат? О, тук. Ела се Окей, това качим. ги долу. Ела се качим най-горе. Брат, тази Аре, запалка беги изобщо тук, не бе. пачка. То ще си на едно място по този начин. бе. Взех по Я дойде тук жългосител. да тресна ясена. Мите, чуваме ли само? Цецо, чуеш ли нещо? Та зомбите. Чай, Нещо едно ме удря. Не знам, мърт... Граната! Чая ще я хвърля. какво съм взел, бе? Аре, давай. Не съм взел по жългосител. Дай. Какво съм взел? Как се отваря? Ела слезем най-долу. О, някой ги стреля. О, Яни долу е мазано. Цецо, аз не те виждам. Аз не знам как да хвърля граната, брат. Аре, беги тук, аре, беги, бум, бум. То стария не умира, човек. Треснах му 10 пъти и не пукна. Ай го. Аре, Дето. беги от тук. Ти решиш, че аз нямам нищо да се паза. Аз имам бухалка. Чай, ела да направим паркур. Аре, Да. мире, бе. Трябва да излезем навън. Мирайте, бе. Ако се отвори вратата. Не мога. Те не мога ни стигнат. Но тук трябва да скочим. Абе долу, Яни. А къде сте двамата? Не знам. Айде, идвам, чакай, стой. Так, добре, чай, беги оттам, бе, Мите, ще пукне. Цецо, къде си? Тук съм тебе. Не Няма мога да да затворя, не мога. Не ми дава да затворя. Те ги бият. Е, Маля, ги Не дава да... пушат. Кой е? Мудри ги, бе. Мудри ги, Аре, бе. Цецо, те ги би, бе. Тук има мец. Аз съм на макс HP. Аз нямам оръжие, само... нещо. какво е? Съм само с крушета. Ето тук има оръжие. Толкова пъшка, бе. Еги от тук, бе, брат. Кой ме е блокирал, бе? Виж. Мръдни, бе. Не Мръдни, мога да бе, човек. блокираме. Махай се от тук. Не. Ние май не може да излезнем всъщност. Ние ара бегаме от тук, бе. Вие оттам ли дойдохте, или? Да. Да, отвън. Нямам оръжие, брат. Аре си качвам горе. Аре да няма 20 неща. Мърдай, бе. Не. Аз не мога да хвърля. Баме, круше. Баме от десна. Баме на лева. Какво пъшкаш, бе? Я бей от тук. Няма обжектив. Бам. О, what? Някой стреля с пистолет. Никой не е стрелял с пистолет, брат. Аре, бърдай. Ай, контролите ще са толкова гличнати, брат. Блъскам се всичко, бе. Трябва да излезем навън, Опитвам се отдавя тъпата граната да отворя, ама не ми дава да отворя. Абе, навън. Кой това беле, бе? Махай от тук, бе. Малко тигър, Малкият педал. То си го спомня малкия. Аре, Който нещо тичаше. така. Войник. Не ме блокирайте. Умираш ли, бе? Ще убий малкото дете, бе, брат. Добре, бе, тук детенция. Абе, да ги избием тия тримата и да излезем навън. Аре, един крушета, бам. Бийте то войник. Не ме пипай, бе, брат, не ме пипай. Аре, беги. Излезнах най-сетне, брат. Имам някакъв флеймтровър и бухалка взех. Я тук не е едното. Чай. Го дропна и Абе, бухалката. мите. Аре, то си го подаваме. Имам кътинг Аз торч. ще тресна към тебе. Не може шупа катина, бе. Не може шупа катина, бе. Запашно ми трябва. Да. Его. О, Работи.
С какво го Трайно запали? оръжие. С десен бутон и отворих вратата. Аз Към моля оръжие, да го помня не това. съм с тия куршията. Не, на това. Break board Ето to обжеки. get in the cinema side entrance. Ето, едната е тук на вратата пред нас. Абе до магазина за оръжия. Айде, Цецо. Идва Яни. Бегасиум, Яни. Малки ме гони, Цецо, малки ме гони. Яни пълен бегасиум. Момчета, бе, къде съм аз? Ето пълно, бе, брат! Цецо, Къде сте, Цецо, бе? много са. Къде сте? Умирам. Цецо, малки ме гони. Малко сериал ме гони, ме! Къде сте, момчета? Що Тука. се застаите, бе? Къде е магазина за оръжия? Влезам тука. Той май беше затворен. С дъски. Трябваше да ги щупим. Има... Ела, Цецо. Следите ме, следите ме. Трябва да чупите дъските. Абе. Тук имаше две дъски. Оръжия нема ли тука, бе? Вика, изчезнахте пак, бе, реба. Ето, къде има дъски на Къде вратата. сте, къде сте? Яни аз замина. Жив съм. Ето, чупи дъските. Къде сте, бе, момчета? Не се чупят. Върнахме се. Къде се върнахте? Аз не видях защо. Тук на кръстовището. Добре, няма. Чакай, че тук някакъв идва за тебе. Къде? Едно ще остана. Цецо, чупат се, да. Чакай, идват зомбите. Твой го. Use welder to Stargate. Човек, като някой тича. Беге тука, бе. Скарам, бе, брат. Аре, влизай вътре, бе. Аре, влизайте. Ох, майко. Спидран. Спидър не вика. Много съм. Аз се стъкна. Абе, убий ги, бе, брат, зад нас има още много, бе. Затворете. Не мога да отворя. Тяга там. Аз имам 100 HP без това. Ай, беги от тук, бе. Не Бриш мога да я. отворя вратата, бойси. Аз ще я затворя. Коя врата, бе? Не дава да Я се съм моя затворя вратата. затворя. Идват! Митка умира. Митка, аз май имам хапчета. Би се отпред. Мен ми заби, брат. Значи бог на указ. Connection problem, how to disconnect. Окей, брат. По-охкай, бе. Газно зомби. Ако някой от вас има второ оръжие, може ли да дропне? Аз нямам. Ти много бавно става с куршията. Ала да тръгвам напред, ако Му карах е надесна. Не ще ме кикне. Чупи това, Цецо. Това е, брат. То малкия се затичи, му вкарах я и изохка. Малкият е тук някъде. Първи мод дека ми говори. Отворих. Чакайте, дайте ти тук ги убием. Аз съм спектейтър, бате. Болен от кура, не си играе. Ото тука. Цецо, нямам вижън. Момчета, има 30 зомбита пред вас. Чакай да пусна... Някой да убия тия в гърба, ще убием тия на стълбите. Мега бъгнато обаче. Армиите прати светлина. Има малко Чакай, педал Цецо, горе. чакай да спидрана, пай се. Никой ще спидваш, убивай ги. Не може да си изгаса тъпата запалка, брат. О, главата му я няма. Тук има още. Не може да си изключа запалката, брат. Не може да си изгаса. Не сме но там да се свичнеш на оръжието. Малко момиче. Я троши тази малката грозница. О, намерих пистолет. Може би да Пак пуши има- оръжието, моля те се. Къде Ай, си? има пистолет тук в тази стая. Ако Яни, който е, Яни, поти напред, Ето, давай ето. напред. Не. Давайте напред към коридора, е тук вляво трябва да вземете. Абе, не бе, не си хаби патроните още. В смисъл. Троших му тика, да. Тук трябва да натиснете нещо и сега ако продължите е тук напред и вляво ще има две зомбита, един меч и пистолет долу на земята. Ще му го пикъпна. Руби ти, какво играт? Яни, Мите сте си хаби патроните за две зомбита. Задръж едно и с десен бутон дропни айтем. Някакъв айтем не те. Това съм нямам дори айтеми.
знам. Не мога пикъп на меча. И Митко ми взе пистолета, брат. А не, в мене. Авгуска е. Аз съм Братов. спектатор, защото ме кихна от водата. Брат, тя играе много гличева. Много я каре. Глей, аз съм мога да свиша на друго оръжие. Цецо, правиш ли клипче, бе? Това е. Абе, Мите, можеш да свичнеш от пистолет? Ме ми гличва. Не, изстреля нека... Това е Митко. Да, Аз като се движи ми гличва, брат. Брат, какво не наред с тази тъпа фака на игра, бе, брат? Ега ти гличавата пробита игра, брат. Ай ти ли то блоква, бе, или шо? Покажи. Оте насам, оте Човек. насам. Пикъпнал ми е пистолета и... Опа. Има някакъв Не хикс мога тука. дума. Аре, привлеш. Чай, трябва да влезем в една шахта, май. Що не мога да участвам, what the fuck? Чай, тупо. О, дропвам го то пистолет, бойси. Ой, я умрете да играя аз. Има някакъв хикс тука. Оте. Ма не знам как да махна шахтата. О, Мите, то тича. Мите, хелп. Оте е в мазето, оте. Пистолет, брат. Оте при един хикс. Ще съм ступаници. Мите, идвай, Мите. Да, тук трябва това да се отвори. Да махнем една решетка от тука. Тук има вратата. Тук има Аре, врата. я да му играе. Виж вратата. Не, Как мога махнем Ама, решетката? аз съм вътре, аз съм спектатор. Не нам трябва да пукнете за моя игра. Окей. Карам му тупаници, той излиза и скри, брат. Интересно. Аре, да мре, момче. Еми абе. Уай. Зало го зацъка. Аре. Не, аз мисля, че някакъв чекпоинт като намерите и аз ще джойна, ма. Не, да. Там, не знам защо обаче ми напомня на Лего. Лего Star Wars и Лего там Avengers, какво е. Ко ме ядеш, бе, грозен? Не, си. Тето не ги стреляй, бе, идиот. Нали ще умиваме за август, Нали аз се му убиваме, бе? аз убивам вас. Абе, Цецо, внимавай да не това кикне, бе. Тето му уби се, бе. Бе, това. Ти тъп ли си? Аре. Това унумвай. Мале, я не много бърза. Ецо. Какъв е това, бе? Сър Хънтър. Това не е ли Андрей? Нямам идея. Не. Дори не ми е писал ме още в лига. Абе да ме убият най-накрая, бе. Ти като ги убиваш им даваш хелп. Значи като ги убивам. Че, какво казвате, че ти? Не, като ги убиваш, получаваш хелп. Аз нищо не убих, а най-накрая. Айде сега ще играем с Сър Хънтър. Чупати му няню. Вау. Deceased. Това би се ще не направя. Така, не, ма си замълчавам. Да ме кикне. Кикна ли те, не? Ето, player has joined. Ето, аз съм вътре. Ножки няма ли пак, бе? Няма нищо тук, има чук, има и флашлайт, го откраднах. Чай, моля ти дропна да ги блъскаш с флашлайта. Не трябваше да отпадаме. Чай, добре, няма чай.
Аре се затвори. Тука, има ли нещо? Може ли излезна? Мое, мите. Крачни, ела тука. Контрол. Може да се качим горе. Не знам какво има горе, бе. Айде се качим горе. За какво ме удреш? Защото А, не сме почнали има още. ти борен ли си? Още не бяхме почнали, бе, глупако. Мишън. Ама ти си тъп. Стоп. Аз съм сам. Аз съм сам също. Аз съм се цил. Аз ще отворя тази врата. Да, знаеш си, аз съм мъртъв. Йо! Абе, тук да има толкова много зомби. Мале, то му треснах една в главата, човек. Аре, умирай, бе. Аз съм Абе, на се съвет. ти си. Мите, къде си, бе? Няма виж. Къде си? Цета. Баща. Защо? Какъв е това тук, бе, бе? Аре, умирай, бе. Много зомбита си не му мръдна тях. Аз се качвам догоре. Трябва пак да отворим оновата август, къде седяха уния. Брат, нямам как се намирам. Чупатки воняя. Чупати му... намерих си брадвичка, брат. Чиста, точна Абе, хора. може да задържите отупаници, бе, брат. Аз съм Да, го забравих. ако задържите ляв бутон и ще вбиете повече демидж. Абе, Никола, най-горе има оръжие, май. Има пистолет. Оставе, Цецо! Пистолето вече много глича, брат. Глича с него. Най-горе на стълбите. Кой е долу, бе? А не, това е за вратата. Аз го вземам и отивам да отворям. Това е жълтото. Пусти, Това бе! жълтото са флаеби, аз не мога да ги взимам. Пусти Абе, нещо има отдолу. някакъв при нас, бе. Сир Хънтър. Да, Август я ме пази докато отварям. знам. Аре, ще ще да ме долу. Пазате, да знаеш. Мале, влияние и това е пълно. Абе, саре. Аре, аз крачна. Той си ядоса. Мале, има Шимона мотика тук, бе, ела да я вземеш. Зад тебе има една мотика. Аз имам опата и чук. Тресна му една... Абе да ходим пак там при твоето. Нали от тук, бе. Някой иска ли да Много го хора вземе? са, много хора са. Бум, Не, някой да ме пази докато чупя дъските. бум, Абе, не ме гледаш, бе. бум. Бара, аз ги троша, бе. Аре, те това ще пазя. Бум. Ей, не барай. Бум. Аре, Бум. почи да чупиш тук вратите, Цецо. Вратите. Абе, не го удря, бе. Абе, пуско. Моля, бате. Треса на в главата. Мате, ние с Митко ги тържихме от бой, бе. Цецо. Чай, че съм много хубаво. Удри ги, бе. Аз ще бия тия... Аз ще си тия вети идват и чистите отвътре. Тук какво има? Я вие... има бендиджис. Бендиджис. Абе, колко тук Мале, към как се спардяха обаче. Бендиджис. Отивам. Аре, даваме. Тая мотика, бе. Моля да се отворя, не. Тук имаш ли стамина? Ара отивам, не, май няма. Да. Защото аз се хичвах през цялото време. Не, няма стане. Той подскача в него го пагва. Той ще е толкова бърз тука, бе. Чай да му тресна една и на това, бе. Я падай, бе. Август се отблякан като месар, човек. Опа, аз ударих цец. Бум! Вземи една, бе. Още една, бе. Взимай, бе. Кой ме удря? Тресни му една на тая, бе. Не, затворете, че излизат още повече. Ще изчистим след това. Тях. Удри му една, бе. Цецо, удри му, бе. Това е Сър Хънтъра. Не, това е Цецо. Climb Клайм through пропойда. toilet vents. Нема ченс. Аз да не. Bandages, моля ти дам? Не. Тресни му една на това, бе. Бум! Мала, аз му сплесках главата на това, бе. О, на малко гръсъм. Това замина. Значи Толкова слега само бутон и брадата, ако ги тресна право в главата, заминават от първия удар. Аз тъкнах се. Яни е инфектед, иде край. Чай за мен. Не съм Яни, инфектен. моля ти дам, пише В чата изписа, че си. Яни, ети бандечи се прави да го ползваш, его тука долу. Взели го? Какво стана? Взели го? Да. Чай аз помни, че си Сир Хънтъра. Как да го използвам? Ара, влизаме. Него тука. Мале, как ми тресна Дай една. да го използвам, мой си. Има лопата тука. Бего тука.
Не ми трябва бандаж. Тъпата врата, човек. Правя Тойлет спидран. вент, е тук. Его е, момчета, тук съм, в тойлет вент са. Намерих си Чай, че пистак. тук има някакво малко момиче в кенефи, да. Така да е. Кой бе, и при мен има едно. Аре, писам. Чай, взех си мачете, бойс. Буквално това дете го троши главата и изтрещя. Аз ще умра да се инфектирам, сега ще покясвам. Трябва да намерим. Кой Ти си бандаж. Чува, аз що съм сам навън срещу 1000 зомбита. Ето вент, бойс. Намерихме вент. Climb through vent. What the fuck? А тогава ние къде сме, бе? Момчетето ги ланшотва. Елате. Ето тук, ясно, ето тук трябва да се. Ето тук сме. Окей. Да качиш! Как се качвам? Той е стълбо, брат, окей. Аре, и това брат се набута в мене. Find level and go to the boiler room. Аз ще умра, бой. Аз не мога мръдам. Паднах някъде, паднах, не виждам нищо. Трябва сме тук и без това. Аре. Брат, не виждам нищо. О, маге има пушка тук и някакъв меч. Аз умрях. Окей. Вземете ми мъчето, то one shot. О, маге мачете. Я не се съживи! Умирай, бе! Така, бе, бегай тук. Я го труши това. Имам мачете. Моля ти бия дъмишната, бе. Мога, да. Аре, убий ги, бе, нуп. Ето тук трябва да го натисна това, не трябва ли? Не. Тук си спомням, че имаше... Опа! Какво намерих, бат? Какво си намерих? Какво трябва да дропна? Аре, ренч. Аз си намерих Мак 10, бе. Аре да ходим с тия Яни да играе с нас. Имаме мак само. Да игра изобщо не ми си игра. Само, нали сме живи, бе? Не, сърфънтър е долу нека, бе. Долу са его Цецо, его и сърфънтъра. Трябва да отидем при ония Хикса, ама не знам как да отворим там. Аз знам къде е Хикса. Ама как трябва да махнем това нещето. Да, това да го махнем, да, Пише я. find level go to the boiler room. Къде го пише това, бе? Find keys to open theater doors. Keys. Не искам. Някой тук го е сложил. Това е било... Ясно. Сега сигурно ще отворим това там, не знам. Явим долу тук. Не може да се отвори това. Не може да се отвори това. Аре тук долу. Тук има нещо. Някакви врати. Се отварят. Мите, тук има... Ай ги ключовете. Аз вече искам го взех. Те трябва да го сложа. Ми. Окей, брат. Какво направих, какво стана? Мърдай, бе. Не трябва да са там. Какво ме цели? Не мога да взема. Не мога да взема. Взех го. Кой казва, бе, с нас много мога Минхел. Не, аз играя кош в момента. Да върна. Пиете ли ги? Опа, Да, отворих бихме това. първата. Найс. Чай, трябва ми още С кои интуиция, играеш? Се ни пичове. Аре, до после. Окей, бана. Готово намерих, аре, да отваряме. Exit the cinema... мръдни, бе, бате, мръдни, бе. Не си спомням Мактена. Къде сте? Нямам. В киното. Киното, ти къде отиде, бе? Аз помощта. Ела, бе. Това ти ли си отзад? Ела, бе, зад тебе, Мите. Ето ме, тука. Виж ме как подскачам. Не зад тебе, не, ето тук. Колата. Ела, насам, аз мисля, че ти някакво зомби там.
Къде си? Аре. Той е тук. То сега като сме умни, затова малко изкучно такова. При бяхме тъпи, не знаем какво да правим в тази игра. Аз преди просто ходих някъде и това е. Да. Има лопата тук. Има пушка в ъгъла. Верно, не? Има генератор. Има лопата. Мотика, ще я да кажа. Това какво е? Амуниции трябва да си. Не, пушка вика. Ах е лопата си, лад. Не с лопата Аз си идем, включи. аз е някакъв баскетболна игрище. Да, аз го Баскетбол. видях с... А, тук има стълба, тук има стълба. Его и баскетболното. Мите, тук има стълба да отивам А, от я другата не си страна. да, вот. Мите, къде си бе? Е тук бе. Мите, виж ме, тук. Тук отивам от другата Ти не страна. мата бе. Ето. Е. Ještě na toho Ligofren. Аре ходим. Доша. Какво викаш, Мите? С контрол цъкникът си отгоре и така. Ето. С контрол и спейс. Като в CS едно. Ека малко така палете гони. Бега тук. О, от тому тресна на брадва от тиквата. Защо винаги си избрал? Малки бебета негърчета отият на някъде. А, Цецо? Хм? Що винаги си с брадвите, вика? С лопата съм се. Буквално ти си павиш най-хубавите оръжия. Аз съм с Мак Тене. Съм с някаква лопата, бе. Я съм с лопата. Мога ще ти ги дам закопна. пищаки ти. Виши пищаки, Мале, ние ги млатиме тук, бе. Един пищак мога ти дам. О, те влезнаха в огъня. Тъй, че тук някакъв малък букук ме бие. Умирай, бе. Малък бидеш. Виши пищаки Да оцелем за 2 минути. Не пак ще ме убият. Survive for 2 minutes. Easy money. Малкият педал. Его това бригия малкия. Той изпукна главата. Брат, на това малкия му пукна главата, човек, горкия. Ей, само нема да биеш. Само нема да биеш, малък. Йо, това му сме тресна две тикви от тиквата. Айде, влазваме баскетболното игрище. Нави бе, Какви са тия райфали, бе, брат? нави бе, дришловци. Аугуста, ти откъде ги намираш тия работи? Не Какво ще знам, ми обясниш? намери го това нещо. Я искаш ли моето? Ще ме ефектират. Малък книга. Не лягай, бе. Лягай, бе. О, то му търс... А, не. Някой го застреля в главата това. Митко няма. Ми, Митко къде няма отиваме? такова. Абе, аз май се инфектирах. Аз повърнах тук що. Това ще го щупа. А Митко не знае къде си призареди оръжието и тук що го призареди. Не, просто това направя. Верно е много слабо. Как? Ай, Ами, тия как 2 минути не минаха ли, бе? Имам 30 патрона, брат, и ми даде да презареда. Ето, тъпа игра, брат. Абе, аз имам инфинит амо, бе, човек. Буквално пише, че имам 20, пак имам 20. На мен така. Абе, няма и верно, имаме инфинитално. Брат, като съм с оръжие и не ми даде тичам, брат. Да, много е досадно. Много е тъпа играта. Много матим, той е единия ред излезна от бара. Кай бе, Дай дете. ми те къде влезна, човек. Абе, не оцеляхме ли за тия? спамиш, бе. Гараж, къде е гаража? Това ли е? Само да спамиш, нет Митко има. Това. Митко си намери, ето. Трябва да търсим батерия за вона. В гаража е Тук има батерията. Windows, има Google Chrome тук. Не, това е. Има чупа. Аре да ми дадат да мина, брат, много е тъпо направя. Той не беше толкова гличава. Е батерията, бе. Намерих я. Намери ли я? Да. Му си е при вона.
Я да се бегаема. Това ще пром бихопам. Кой трябва да сложи, бе? Кой трябва да сложи тази тъпа батерия? Отпред. Аре, бега от тука, бе! По-мутър стаи. Айде, тук се отвори. Мрдай, бе, Цецо. Бате! Теби тъпото копале, мръдни, бе! Мръдни бе! Аз ще убия, аз ще Ево го съм го цели. мога да те навърна. А не. Томито, я не слушай много от себе. Ти си стрелял, бе. Аре, бе, оцелина, бе, нупче. О, аз си бия демидж. Не ми тръсни една да видим дали ще ми набиеш. Не ми наби демидж. Абе, аз имам инфинит амуниции. Но също. Найс. И аз между другото съм. Много досадно, като не мога да си тичам с пушката, брат. Но после да съм мене. Ми да, ма е тъпо тега. Аре, бега от тука, бе, бате. Писна от това време. Ще ги намери тия батерия. Газкен, намери газкен, човек. Какво ги избиват, брат? Аре ги избиеме. Какво търсим са? Фронт, where? Какво говори това, бе, човек? Ако се мога да оцеля. Това не съм аз, бе. Убил съм 50 зомбита, е това. Achievement progress. Да, аз ако бях с МК. Train the radio to call for help. Не искам. Да, си взема машина. Откъде го намерят това радио, брат? Си го взел от газа. Аз имам инфинит тамо, бе, брат. И са тия негри, дет ме гоня, бе! Ау, си са годни, брат. Аре, умира, бе. Кай бе, кай, какво? Мало. Има бендиджи тук. Мите, я го дай този райфъл малко. Аз ще даме това тук. Все. Я го видим този райфъл са. Брат, много ме гличва. Абе, кросхер е едно пребан, бе. Жада, бе. Аре, убий ги, тия, брат. Йоу, шит! О, ма, Тя играе много. бати, бъгала, тъй, човек. Мрът не мога да се скопна, като скопна се прецаква скопа. Имам инфинит тамо, нямам как да взема това. То го разстреля, брат. Не мога да тичам с оръжие. Да ми си някакво мачете, да не тичаш. Тук ще отворен, а не. Ти отиваха нека е тук наляво. Търсим радиото. Бати, изкучната игра, човек. А това игра няма лойка. Като Left 4 Dead само, че е по-ретардирана. Ама няма лойка, бе. Не ми хареса този звук, бойс. И на мен. Well, gate and get to the roof to... Вие къде сте, бе? Това някъде е вляво, чух някакви... Не, тук е, бе. Вие как влезахте там вътре? В гаража ето... Не мога да ти обясня. Мръдни, бе, грозен. Къде е това? Чай, къде сте? Ето, Яня. Хеликоптер, бойс. Къде сте, къде сте? Къде си, брат? Ето тук. Ето зад тебе, виж, зад тебе, Гришла, ето тук. Аре, ми ти иди. Чакай, Ето не тук, кажа всъщност. Аре, бе, ето. Чай, че има 50 зомбита пред мене, глупако. Забавам се, бе. Мега тупото Ето е дете. тъп хеликоптер. Абе, не ме гони, бе.
Не, не това, може, че- че не е 10 за него. Защото нямам крускера, брат, ме дразни. Те просто ти трябва за макена. Къде е този микрофон? Кой хеликоптер? Този хеликоптер някъде невидим, брат. Къде е покривала? А, ето на мен. Не е тук. Вика, отидохте пак. А, да не е тук, бе. Тук нещо зелено има. Това как трябва да го оправя? Тук има Някой малко $5 няма ли? Бе? чак. Какво значи weld, брате? Нямам какво е weld. Да не е weld това там. Той говори на някакъв измислен език. Я няма стреля го такова с светло. То малко го разстрелях. Ама, аре да мръднеш, Цецо, а не да седиш на вратата като аутист. Пък. То да е гръмна, бе, бате. Това е гръмна, бе. Гръмна хеликоптера ли? Ми да. Я ти тъпо. Go back to the basketball court for extraction. Брат, О, пак тия да. най-тъпите пилоти, човек. О. А, Его, бе. Да, ние точно тук бяхме. А, хеликоптер идва, бе. Ама аз съм Газ. на майната си, бе. Аз. Аре ми ти иди. Аз съм на майната, аз съм. аз не знам къде съм, брат. Ти някакво зомби на земята го нагазих. Го стъпках набързо. Къде беше баскетболното? Нямам. Аз си загубих. А не само Е, ето. тук, да. Те се спамват още идиоти, брат. Що не мога да тичам като съм с райфъл, бе, брат? Това много дърнеш. То клип само я не се говори сигурно. О, яс. Аре мърде, бе. Дай да го изчистиме. Има чисто нещо. Аз се качвам, лате. Аз занимавам тук с чиста. Аре, чао. Абе, то сир Хънтър е много малко къв. Как трябва да го взема от това? Аз нямам патрони. Как вземам въжето, Август? Как ще напълните? А не, те са инфинит. Добре. Изи. Как се кача на това? Спейси задържаше. Излетяхте без мене! Я не замина. Грешите, аз съм не грешите. Я не отида. Хеликоптер му остави. Вие как се качихте изобщо? Спейси е... Я не е мъртъв. Брат, мен ще ме оставихте? Брат. Кое е това? Мен ме ръшкат зомбите. Е мъртъв. Не замина. Не се завивай в ъгъла. Брат, по някаква Аре, причина... отнесъл. Аз то не мога да игра. Аре. Find welder to exit the apartment. Чай, че пак Цецо ще намери брат ми ще ме взе. Няма да играм пак. Какво? Дайте някакво друго. Аре, някакъв друг мап. Аз не мога да намеря оръжие. Има бухалка. Не, Скочих долу при зомбитата.